Я, лети си и без засилка. Защо си облечен като ангел, Никола? Защото ще пея песен за ангел. Ангелски песни? Да. За първи път в Кой е по-най истински ангел ще пее ангелски песни. Откъде си ти? От София. На колко си години? На 5. А кой ти приготви този костюм? Батко ми. Какво е това? Ангелче? Подарък за мене? Да. Гледайте как. Ангелче да ти подари ангелче и да ти изпее ангелска песен. Това може да се случи само в Кой е по-най. Дядо Господи, прости ми, моля ти се от душа. Сум и разум надари ме, да не мога да греша. Сум и разум надари ме, да не мога да греша. Запази ми ти сърцето от зли мисли и неща. Всичко виждаш от небето, зло на мен не дей праща. Всичко виждаш от небето, зло на мен не дей праща. Дай на мама, дай на тате здраве, сила и живот. Мир, любов на всички братя и добро на наш народ. Мир, любов на всички братя и добро на наш народ. Хареса ли ти акомпанимента на Мусю Попанай? Да. Битбокс. А я ми кажи, защо ангелите носят такива неща на главата си? Не знам. А защо имат крила? Защото са ангели. За да хващат по-добре цифрова телевизия. Верно, това антена ли те? Да. Ангелче, красива усмивка. Ангелска, напред към камерите. И вие силни аплодисменти.